ден. Добре, колеги, всичките готови ли сме? Във връзка с случая от последните дни, искам да заявя, че на 22 април 2024 година в ЖК Хаджи Димитър, улица Васил Петлешков, около 18 часа в столична дирекция през телефон 112 е подаден сигнал за възникнал скандал между двама мъже. Сигналът е подаден от 40-годишен мъж, който заявява, че е заплашен с оръжие и се страхува за живота си. Впоследствие са проведени незабавни оперативно-издирвателни мероприятия от служители на Пето районно. Прегледани са видеозаписи в района и е установено, че евентуалният извършител на заплахата с оръжие е лицето, за което вече вие всички разбрахте, Димитър Стоянов. Незабавно, след установяване на лицето, колегите са го потърсили по телефона с цел да го призоват в Пето районно за даване на обяснение, но същия е заявил, че ще дойде в Пето районно, след като се освидетелства в Пирогов. Доста време се е забавило неговото освидетелстване и след направената справка в Пирогов дали такова лице се е явило за преглед, колегите установяват, че все още няма такъв посетител и се насочват към здравното заведение, за да проверят дали действително има такова лице, явило се за освидетелстване. Естествено, след намесата на нашите служители, лицето е установено и му е дадена възможността да се освидетелства при дежурен лекар в Пирогов, след което лицето е задържано за 24 часа и спрямо него, знаете, е повдигнато обвинение за хулиганска проява и заплаха с убийство. Искам категорично да заявя, че това е една дейност на столична дирекция, която е ежедневна, рутинна, по протокол, по процедура и тя не зависи от това, кое лице е обект на сигнала или срещу кое лице е подадено сигнала. Така че считам, че това е един рутинен случай, който се наблюдава доста често, дори и след случаи, когато ставаме свидетели на агресия на пътя и винаги процедурата е една и съща, задържат се лицата и се докладват в прокуратурата. Колко време е било това забавяне? Казвате, от момента, в който сте го потърсили, после сте говорили с Пирогов, има забавяне. От колко време? 18 часа е подаден сигнала, а доколкото знам, тук е и началника на Пето районно, той ще потвърди, лицето беше задържано след 22 часа. А къде го задържате? След прегледа му в Пирогов. Кой е започнал свадата? Стана ли ясно, защото и господин Стоянов, и пострадалия служител на НАП казва, че другия е виновен? Въобще конфликта как и откъде започва? Значи конфликта следва да се изясни в рамките на досъдебното производство, което вече, както знаете, е образувано. По първоначални данни конфликтът е възникнал във връзка с паркомясто в района на улица Васил Петлешков. Има ли подаден сигнал и от Димитър Стоянов или пък от жената, с която той е, виждаме от клип? Току-що получих информация от началника на Пето районно, че жена му също е подала сигнал в Пето районно. Колегите ще извършат проверка и ще се прецени съответната жалба дали да се присъедини към вече настоящото досъдебно производство или ще се върши нова проверка с събиране на нови обстоятелства и евентуален доклад в прокуратурата с оглед образуване или отказ от образуване на досъдебно производство. Знаете ли дали подава обаче своевременно или и в това има забавяне? Сигнала, който е подаден от жена му, доколкото разбрах, е подаден вчера. От записите става ли ясно кой започва пръв, има ли нанесени удари, беше публикуван само един отказ с вадането на пистолета? Доколкото знам, с разрешение на прокуратурата са публикувани целият запис, с който ние разполагаме. При пристигане на място колегите, които са започнали да работят по горещи следи, са използвали запис само с отказ, в който той вади оръжието, който е бил сниман на телефона на пострадалия. А в последствие, след извършване на оперативно-издирвателните мероприятия, са иззети с протокол за изземване
по надлежния ред към досъдебното производство пълния запис от охранителна камера, която е снимала от блока, който се намира там на происшествието. Лицето е 40-годишен гражданин, който е служител на Централно управление в НАП. Господин Стоянов, дай ли обяснение защо е било това забавене? Казахте от 6 до след 22 часа, това са близо 6 часа. Не, поне пред мен и пред колегите не е дал такова обяснение. Просто най-вероятно е имал някакъв ангажимент и след този си ангажимент е отишъл да се освидетелства. Има такива свидетели, които са разпитани по досъдебното производство. Колко? Двама са на брой към момента. Те какво са казали? Не мога да казвам какво са казали, тъй като има досъдебно производство и няма как да казвам какво е казано от тях. А сигнали срещу данъчния служител има ли за агресия? Хора в района разказаха, че той е бил агресивен. Нямаме подадени такива сигнали. Извършена е проверка, която не е установена към момента да има подадени сигнали спрямо него. А пистолета на господин Стоянов е законен? Законен е, има съответното разрешително, издадено по съответния ред. И в момента ние сме го изели, което е присъединено към досъдебното производство.